Здравейте, приятели! Ще снимаме клип на фарминг с мотор 16. Ще чакаме за жето, но ние изпълняваме в тази игра мисии. Всякакви мисии може да купуваме трактори, комбайни, ялки, маркета, разкачки, всякакви работи за фермерството. За първа стъпка имам някаква мисия, трябва да я свърша, но ще отида с трактор. Имаме карта, така се отваря, с пускане на знака, който е добавен. Тази игра е много готина, само трябва да я сваните как се играете, как да се играе. И ако имате мисия да изпълнявате горе, където има таймер, трябва да го изпълните, докато не изтече този таймер. И като свършите тази мисия, ви дава пари. Ама в играта, не наистина. Ето много ме изпревари. Дал съм цялата гаса, ама бавно се вари. Ей, чакай, изтървах го. Майко, колко много съм изтървал. Не, има нищо. Не, тук не става тежка катастрофа. След тук закачваме това ремарке. Е пълно с жито. Го закачваме. 100% жито. И отиваме в някой склад да го поставим. Да ви кажа, скъпи приятели, да ви съобщя, че скоро ще имам видео на The Long Drive. Видео на The Long Drive ще снимам през компютъра. Наскоро се изтеглих едно приложение OBS Studio. С него ще снимам видеа на Minecraft, на The Long Drive. Значи, ако искате и на Roblox може да снимам. Сам може да се случи да играем една много готина поредица, когато мисля да се изтегля. Тая готина поредица, казва се Мон Базон. Или нещо от това. Мон Базон е като гледа клиповете на Мистер Джакпот. И като гледах клиповете на Мистер Джакпот, ми излезе и много ми хареса като я снима на клип. Мисля и аз да се изтегля и аз да играя и аз да снимам видео на него. Така направите нещо, не направя. И чувам ми парички май за нов трактор. 100 000. Мисля, че новия е 98. Ехем. Yes. Айде, вече имам нов трактор. Бе, по-бърси. Е много готин.
Вече имам 3 машини. За първо ще прибера това. Искам да пробвам новия трактор, за да видя как е по-бърз от това. Това е само до 29 км, а не до 31-32 км. Мисля, че пък комбайната мисля, че е до 14 км. Трябва малко да се подредя инвентара. Нищо, като прибера новия трактор. Много готин. Сана къде? Тук правя ти. Има свирка. То скъде се качва на бордюра. Да видя мапа. Сейчас съм бил много близко. Слушай, Мерцедес, къде е влязал там? О, не. Майко. За първи път виждам тук да се разменям на този спуск коли. За първи път. Да ви кажа, че трафика не е на сложен с мод. Като си теглите играта, той е направил трафик. И да знаете, сега игра от телефона ми, от компютъра ми. Видеята ще бъдат в канал, който качваме това видео. Айде, добре дошъл у нас. База 20. Искам в коментарите да ми пишете като засея, като засея, аз имам две ниви. И сега ще ви покажа. Едната е ето тази, пък другата е като до 33, другата е ето тази. Имам две ниви. Не ми стига това семето. По някой път. Искам да ми пишете в коментарите от някъде трябва да ходя да се зареждам или от е тука. Или от е тука се зареждам. От е тука. Да. Остана да си купя нова комбайна. Аз купих един хедър, ама не знам за кой кът не успях да го закача, защото беше прекалено голям. Оп, ето тук. Чуй за млякото. Тук, добре.
Оп. Готово. Сега. Оф. Чекай. И да ви кажа също, пишете в коментарите какви игри искате да играете, пишете си игрите. Аз ще ви кажа дали мога да ги снимам на клип, да играя по-точно или няма да успея. Само да ви препоръчам, ако ще ми казвате за GTA 5, ако ми препоръчвате за GTA 5, да ви кажа, че моя компютър не ми ги удържа. Не ми удържа GTA 5. Удържа ми го, ама трудно се стегна. Например, може за GTA 4. GTA 4 може, GTA 3 мога. Скъпи приятели, мисля да ви оставят. Пишете в коментарите какви игри искате да играя. Чао!